зрители! Тук сме! Това е дръж малко мира. Кира да пада чата. Кира де снимай сме. Ето го, той сме. Мирослав нещо се е там, а глобус нещо. Това бе, още не как пъка да се там. Къде си имаш канал, още си. Ти отдолу? Аз не знам кой си той. Не, ти си Мирослав Беге. Не бе, не искам да си. Това където снима е Мирослав Фаджиев. Аз не съставам името с да бе. Миро бе. Аз ще видях, че си Мирослав Беге. Как ща бе? Мирослав Беге Хаджиев. Кишудум! И тук е лутица! Аз ти познала! Гай, стане някъде към 35 минути ще го спомня. А сега в момента 2 минути. В момента 2 минути казах. И тук шуча топка. Миша, отиси! Абе! Чуваме, искам пълна лутица! Кудай! Топка! Бягай, си известен. Вече, както виждате, 3 минути. Не, те не виждат. Чай са. Или виждат, да, виждат. След малко спреме клипа. Още някакво 30 секунди ще го спреме. Само доста дълго. И трябва да ходим към час, да учим тъпите математика. И аз тъпата математика. Какво се случва? Знаеш ли уча? Снимай как се върти цялата. Снимайте ма как се върти. Трябва да слушам се 7 минути. Секунди. И това се бъде. Аз бях Miro.bg и чао.